Тържествено заседание на Общинския съвет се проведе в деня на Враца, 1 юни. Участие в него взеха депутати, представители на областна и общинска администрация и делегации от побратимени градове, врачанският митрополит Калиник. Враца отбелязва своя празник на тази дата вече 14-та година поред, след решение на местния парламент, взето през 1997 година. По традиция на тържествената сесия се обявяват имената на почетните граждани, които ще бъдат вписани в Златната книга на Враца. Връчват се наградите на Враца. Тази година бяха връчени и националната и международната Ботевски награди. Тържественото заседание на Общинския съвет, на което присъстваха и много граждани и официални гости, беше открито с химна на Република България, изпълнено от смесения средношколски хор при Средно общообразователно училище Отец Паисий под диригентството на Томислав Аспарухов. Тържественото заседание откри Малина Николова, председател на Общинския съвет. В обращението си към врачани, кметът Костадин Шахов каза, че Враца има с какво да се гордее. Това е голямото културно наследство и талантливите ни съграждани и обеща бъдещата съдба на Враца да е по-добра. Празникът на Враца е повод за радост, но и за равносметка. Мисля, че всички отчитаме трудностите, пред които сме изправени. Има само един начин да се справим с тях. С общи усилия можем да постигнем всичко. 6 наши съграждани, отдали сърце и талант за Враца, станаха почетни граждани. Пръв със званието почетен гражданин след решение на местен парламент днес беше удостоен дългогодишният диригент на Врачанската филхармония Димитър Панов. Отличието е за цялостното му творчество и активна музикална дейност. Изключително съм развълнуван. На тази сцена повече от 35 години дирижирам концертите, но това е нещо изключително. Благодаря за признанието и че това е нещото, което ме извисява до нещата, които Враца заслужава. Благодаря ви. Много съм развълнуван. Иван Тодоров Иванов, основател и ръководител на ансамбъла за народни песни и танци Вратица при читалище Развитие, също вече ще бъде вписан в Златната книга на Враца. Развълнуван съм много. Благодаря за вниманието и за оценката. Винаги съм се чувствал врачанин, но сега вече съм официално признат за гражданин на Враца. Приемайки това признание, искам да заявя, че то не само е признание за мен, а то и ме задължава да бъда още полезен до края на живота си на този прекрасен кът, на този прекрасен край на нашата страна. За дългогодишната му дейност като журналист и общественик, носител на званието почетен гражданин стана и Илия Борисов. Уважаемо празнично присъствие, драги гости, не може на такъв хубав ден, като празника на Враца, когато този най-красив и природно хубав и същото време поетичен град в България, да не се радва човек. Георги Цветков Каменов от днес също вече е почетен гражданин на Враца. Званието му се връчва за принос в развитието на футбола в града. Също съм развълнуван за наградата. Искам да благодаря лично на кмета на Враца, господин Шахов, на цялото общинско ръководство на град Враца. Искам също така да благодаря на феновете на Ботев Враца, които през цялото време на моята кариера сме подкрепили безвъзвратно. Георги Каменов поздрави и Ботев Враца за влизането в елитната А група след 21 годишно отсъствие. И искам да честитя след 21 години отсъствие от А група на нашите наследници, които успяха тази година да влезат в елита на българския футбол. Но искам да ги уверя, че А група не е Б група. Иска повече труд, повече усилия, повече майсторство и нека първата година да добият опит, да се хранят отбора в А група, а в следващите години
да заслужат по-добро класиране, дори и медали с по-голям блясък от този, който ние заслужихме. Носител на званието почетен гражданин на Враца е и футболистът Петър Каменов, който в периода 66-75 година има изиграни 165 мача с тима на Ботев Враца. Силно съм развълнуван. Не се случва всякой ден, за да застане човек на тази трибуна, в тази зала, пред толкова хора за награждаване. Искам да благодаря на ръководството на професионалния футболен клуб Ботев Враца, на председател на Общинския футболен клуб, кмета на град Враца господин Шахов, на областната управителка госпожа Владимирова, на местния парламент. Георги Каменов и Петър Каменов днес получиха и плакети от Свилен Нейков, министър на физическото възпитание и спорта. Призванието е за постигнатите от тях високи спортни резултати. Посмъртно днес званието почетен гражданин беше връчено и на Илия Димитров Панев, по чието ръководство Ботев Враца стига до бронзовите медали. Наградата прие съпругата му Веска Панева. Благодарна съм за честта, която се оказва на моя съпруг, макар и да го няма. Той заслужи това. Той обичаше футбол от цялото си сърце и целият си съзнателен живот премина с мисълта за футбола и труд за него. Благодаря ви още. Наградата на Враца тази година беше връчена на Клуба на културните дейци. Наградата е за особени заслуги в областта на културата и за богатата 50-годишна история на клуба. Благодаря на Общинския съвет и на Комисията по избор за наградите, че достойно оцени работата през 50-годишния период от създаването на Клуба на дейците на културата. Вие чухте, през това време клуба даде възможност на няколко поколения творци да се изявят, да има художествени изложби, рецитали, творчески дискусии. Тази награда е за онези първи творци, които през 1961 година на третия етаж на кино Коларов учредиха Клуба на дейците на културата. Между тях са поетът Орлин Орлинов, Върбан Велчев. Наградата е и за Цвятко Сандулов, по чието време клуба достигна най-високия си връх в България и стана еталон за всички клубове в страната. Наградата е за Илия Борисов, който преди малко бе удостоен със званието почетен гражданин на Враца. Илия Борисов управлява клуба в продължение на 15 години и този период е най-златният период за Клуба на дейците на културата във Враца. Клуба на дейците на културата с Община Враца и Общински съвет Враца, Ботевски организационен комитет с подкрепата на Министерството на културата и Съюза на българските писатели удостоиха с национална ботевска награда професор Чавдар Добрев. Призванието е за цялостното му творчество и принос към развитието на българската литература. Професор Добрев получи наградата си от кмета. Развълнуван съм и за това, че всичко това се случва в навечерието на деня на хората, които са паднали за свободата на България. И аз мисля, че преди малко Николай Петев, председателя на Съюза писатели, каза, ние всички сме по-малки от Ботев. Разбира се, че сме по-малки, но аз усещам, трябва да кажем напред към Ботев. Международна ботевска награда получи Александър Анатолиевич Руденко за цялостното му творчество като преводач на български народни песни, български поети и за превода му на руски език на книгата Христо Ботев стихотворения. Той изрецитира Ботевото стихотворение Хаджи Димитър. Скъпи приятели, искам да чуете на руски едно от най-силните стихотворения на Ботев Хаджи Димитър. Живой, живой он, в родных Балканах лежит, вздыхая на горной круче, герой с глубокой под сердцем раной, залитый кровью боец могучий. Свое ружье и обломок сабли он рядом бросил, и силы тают,
не приподняться, глаза слабли, уста всю вселенную проклинают. Приветствие към присъстващите отправиха посланикът на Румъния, негово превъзходителство Антон Пакорецо, кметът на сръбската община Бор Нейбоша Виденович, заместник кмета на френския град Вилньов-Люруа Жан-Пиер Ромпион, общинският съветник от град Суми, Украйна Ярослав Куц. Поздрав към всички присъстващи в зала поднесе Дмитрий Трашуников. Тосклив бежат раден мой путь, а прошлое кажется сном, томит наболевшую грудь, и ямщик не гони лошадей. Мне некуда больше спешить, мне некого больше любить. Докато Враца празнуваше, участниците в 65-тият национален туристически поход Козлодуй Околчица слушаха екскурзоводска беседа в местността Йолковица, лобното място на поета-революционер Христо Ботев. На място свещеници от Врачанската митрополия отслужиха църковна служба Трисагиум. Покой спасе наш праведни